Знаете ли, че игнорирането на нарцисист може да бъде най-ефективният начин да си върнете контрола? Днес ще ви обясня защо това работи и как да го приложите. Нарцисистите процъфтяват от вниманието, било то положително или отрицателно. Дори когато се ядосвате или спорите с тях, те все още получават това, което искат – вашата енергия и фокус. Но когато ги игнорирате, вие прекъсвате техния източник на сила. Ето защо игнорирането е толкова мощно. То им показва, че нямат контрол над вас. Когато не реагирате на техните провокации, те губят интерес и започват да се чувстват незначителни. Нещо, което нарцисистите не могат да понесат. Как да приложите това? Следващият път, когато нарцисист се опита да ви провокира, не отговаряйте. Вместо това запазете спокойствие и насочете вниманието си към нещо, което има значение за вас. Това може да бъде кратко мълчание или пренасочване на разговора към неутрална тема. Ключът е да не давате енергия на техните опити за контрол. Запомнете, че това не е грубост. Това е начин да защитите своето психично здраве и да поставите граници.